Приказките на Ники и Янди. Хитър Петър. Български народни приказки. 10 тояги на сянката. Един пазарен ден хитър Петър натоварил магаренцето с тикви и отишъл да ги продаде в града, но никак не му провървяло. Никой не купувал нито една тиква. Преди да си тръгне, хитър Петър решил да пообиколи пазара. Вървял от сергия на сергия, от улица в улица и изведнъж му замирисало на някакво хубаво ядене. Огледал се и видял наблизо една гостилница. Дощяло му се да хапне от гозбите, дето в село и през плет не ги бил виждал. Ала нямал пукната пара. Вързал магарето за едно дърво пред гостилницата и влязал вътре. На печката къкрели няколко големи тенджери, а от тях се виела уханна пара. Хитър Петър извадил от джоба си сухо коматче хляб и го надвесил над парата. Подържал го докато поумекне, после го захапал с апетит и тръгнал да си ходи. „Чакай, човече!“ викнал след него гостилничарят, който до тогава го гледал какво прави без да продума. „Ядеш, а не плащаш, а?“ „Че какво съм ял?“ Очудил се хитър Петър. „Дори не съм куснал от манджите ти. Нали видя? Само си подържах хляба на парата да умекне.“ „Така ли? Ама тая пара откъде е дошла? Я виж каква е гъста. Ако не беше огънят, откъде щеше да дойде парата?“ „Ами ако нямаше дърва, как щеше да гори огънят? А за дърва пари съм давал.“ Насъбрали се хора, заслушали се в препирнята, запрепирали се и те. Едни държали страната на гостилничаря, други били на страната на хитър Петър. Настанала голяма олелия. „Аз и да искам, не мога да платя, защото нямам пукната пара в джоба си“, рекал хитър Петър. Какво ще ми направиш, като нямам пари?“ „Какво ли?“ кипнал гостилничарят. „Ако не друго, ще ти ударя 10 тояги, та друг път да не ядеш за чужда сметка.“ „Тъй да бъде“, съгласил се хитър Петър. „Намери една тояга и ела да ме удариш 10 пъти, та да се разплатим.“ Гостилничарят грабнал един кол от оградата, а хитър Петър застанал на слънце и рекал: „Слушайте, хора, този човек иска да му дам пари само защото си подържах сухия комат над парата на гозбите му. Не мога да му платя, затова щом иска, нека ме набие, ама без да ме докосва. Да удря не мен, а сянката ми.“ Всички се разсмели и си отишли развеселени от остроумието на хитър Петър, а гостилничарят останал насред пътя с тоягата в ръка, сам и посрамен. Каква е поуката, знаете ли? Защо хитър Петър е бил хитър в случая? Защото парата не е истинската манджа, както сянката не е истинския човек. И хитър Петър бил много хитър, щом иска да го бият, задето си е държал хлябчето в парата, което не е истинската манджа, тогава той да бие сянката му. Хем е от хитър Петър, хем не е самия хитър Петър, точно като парата от манджата.